Градът. Едно място, където светлината едва успява да си пробие път. Сивотата е неизбежна. Боклукът е навсякъде, а автомобилите, като безкрайна река, текат без спиране. Градът е в плен на своя собствен хаос. Бетонни сгради се редят един след друг, безцветни и хладни. Навсякъде около тях стъкло и метал, които отразяват една и съща тъга и монотонност. Но извън този свят има друго място. Родопите – мястото, където светлината е жива. Въздухът е чист и тишината носи покой. Тук, в Родопите, всичко е различно. Тук времето се препоръчва. Светлината е ярка, въздухът чист, а животът толкова прост и истински. Ранчо Диви Родопи е мястото, където душата намира своя дом. Тук всеки миг носи мир и свободата на планината. Направи своята резервация за уикенд в Ранчо Диви Родопи сега.